Water noise meter by electrician, т.е. шумометър на водна електрическа вълна, метърс, както мога така да кажа, е доста неудобно, доста отвратително, доста гнусно за мозъка на човека. Шлюптящо, с устата с слюнка, без слюнка, дрехи, без дрехи, с вода, без вода, изтискване до крайен предел. Това отвратително, мен ми се е случило това нещо от една, две, три години ми се случва това нещо, от 2 години по-точно е това нещо. Отвратително е. Ще се замълча, не мога да търпя дълго време. Престъпно е и психически тормоз за лечение. Да взимаш хапове спрямо да ти успокоят психиката и да е проблема пак същия, мисля, че е наказуемо или е тормоз. Реално погледнато за полицията е наказуемо, за правосъдието е наказуемо и е тормоз. Това нещо. Защото ако си в болница, например, ти си на лечение. На лечението или отново на лечение няма никакъв смисъл, като проблема е истински. Като истински проблема, като не се разрешава, тогава в опитите и отричането и мисленето само за себе си и общия сценарий, реално погледнато се случва на различни места в София и извън София, по какви причини, защото са виновни инженерите, техници, специалисти и експертите в електрониката и не могат да правят и са неграмотни да правят разлика спрямо инженер, техник, технолог в мебелно производство. Точно затова разликата между дървото и чипа и хардуера има една разлика. Разликата са машините. Като не могат да правят разлика в машините, значи проблема вече е страшен.